Значи сега, матури за след четвърти клас. Днеска били. И да, по телевизора, по новините, интервюрат децата от някакво рандом училище и ги питат: ти какво очакваш да получиш като оценка на Делушкин да е? И единия вика: ами аз за петица си са боря, не знам дали ще взема повече. Другия вика: поне четвърка, ако изкарам, ще бъде добре, няма ягоди. Момиченцето я питат и не едно момиченце и тя вика: аз по-малко от езика няма да взема. Питат там едно момче за аварийката душицата: ти какво очакваш да получиш след матурата? Той вика: каквото мама ми обещава. И какво обещава майка ти? Главно шамари.